Знаеш, моите също като това също. Да! Да дойде в тебе. Двамата по-добре разбират. Аз съм от десно. Айде. Виждам. Гледай. Auf! Auf! Нямам топче. В окопа е. Ето. Вънка! Не! А ти жълтри се извинявай! Лягай долу, лягай! Искаш ли топче? Стига. Отделен! Не, това таща! Лягай там! Не сега си, не! Виждаш само кръстом горе. Ама аз гледам толкова смело да излизаш. Да. Аз те гледам там, да те викам отляво. Те ме убиха. Ама сега ще предаваме се край. А що ти викаш? Аз забех ти от червените ли си? Защото той ме стреля мене. Не ми изби. Ли е жил? Не бе, червени съм. Червена, аз не я виждам тук от кръста Аз нагоре. той пита за какво не стреляте, бе? Ама ти си малко долу. сме, Как сега? Долу юбките. Аз съм от жълтите, да. Ние бяхме заедно. Ама аз убих нея без да искам. А Любо от кой? От нас? От тях съм. Еми да, аз те убиха, е тук, бе. Ема аз излезна, защото те казах и си предава свършва. Не. Да бе, да, ама аз ги заобиколих. Да, и аз не се така. Не, освен той, никой ме... Добре, ти не беше ли това? От вас ще бях. Ама ти си ме редна. Без да искам. Не бе, само право имам в главата. Я се върни. Не, те си бъргата. Само ляво имам. Не бяхме без мачка. Аз се тук стоеш и не ме взели това най-гъл. Аз убих и моите, за съжаление.